Здравейте, аз съм Стела и съм на 25 години. За първи път се запознах с Шенкер след организирано посещение от университета в терминала на компанията в Божурище. След стартирането на новата кампания по подбор на стажанти, кандидатствах, бях одобрена и така попаднах в отдела специални услуги, където съм и сега. Шенкер, добър ден! В рамките на самата стажантска програма научих много за специфичните продукти и услуги на компанията. А най-хубавото за мен е, че освен на теория, научих много за транспорта и логистиката в реална бизнес среда. Шенкер предлага много възможности за професионално развитие. Освен курсовете и обученията, имам възможност за участие в двумесечна специализация в Академията по транспорт в Австрия. Колеги, добре дошли. Това е нашия претоварен склад. Тук се приемат стоките, пристигащи от нашите международни камиони и групажни контейнери. Тук вдясно са рампите, откъдето се товарят нашите групажни автомобили, а пред нас се намира логистичния склад, където се съхраняват стоките, оставащи за дългосрочно съхранение и последващи операции. Това въпрос ето за тази локация. Нещата се случат много добре, така че продължай в същия дух и стои в работа. Беше неприятно. Важно е човек да може свободно да изразява мнението си и да получава подкрепа и насоки, когато са му необходими. Ами да, и ще се използват електрически и скутера въобще. Да, че 20 км с скутера. Много бързо с инфраструктурата ще ни позволи за колелец. Приходите и разходите, които ще ни дадат. Най-хубавото е, че тук освен колеги намерих истински приятели. Ако и вие искате да се изправите пред нови професионални предизвикателства и да бъдете част от света на транспорта и логистиката, кандидатствайте за стажантската ни програма и станете част от екипа ни –